Здравейте! Много ми е драго, изключително удоволствие за мен днес да си говоря с една дама, която е открила рецептата на младостта. Или, както тя я нарича, ботокс в бутилка. След малко повече за този ботокс. Знам, че вече ви е интересно, но преди да ви я представя, Диляна, създателя на Кама Йога, искам да ви кажа, че като дългогодишен ползвател на всякакви масла и олия, пробвах тези масла и наистина действат. И сега, Диляна, към теб, здравей, много ми е драго. Ще се радвам малко повече да разкажеш за теб, кратичко, и малко повече всъщност за историята зад бранда и всъщност това, което провокира теб и твоето търсене, за да стигнем до ето тези невероятни решения, които вече всяка българка може да намери и да използва. Да, точно така. Благодаря ти, Майя. Изключително удоволствие да се срещнем на живо и да говорим. Майя винаги провокира в мен да казвам много неща за олията, за продуктите, които са част от Кама Йога Skincare. Винаги в разговорите ми с нея се получават едни бомбастики изрази, които искаме да да ги споделим с вас. Изрази, които са истини. Зад създаването на продуктите на Кама Йога Skincare стои лична история. И всъщност това се случи, когато бях на една възраст 49 години. Започнах да обръщам внимание на кожата ми и започнах да се чудя какво се случва с кожата ми, защо започва да остарява и какво мога да направя, за да я подобря. Това с остаряването е всъщност един от всичките проблеми с кожата ми, защото съм минала през акне, мазна кожа, лющене, подкожни такива обриви, комедони, въобще всичко, което една проблемна кожа може да има. Моята кожа го има в различен период от живота. Всъщност това са неща, които много от нас, жените, дори мъжете, всъщност изпитват. Да, и преминават през тях. Да, и се опитват по някакъв начин дали с помощта на дерматолози, дали с помощта на ходене в някакви козметични центрове, се опитват да премахнат тези проблеми. Последният проблем вече беше остаряването на кожата. И при мен, всъщност, аз стигнах до една истина, че не са ми проблем мимическите бръчки, за които, знаеш, всеки ти говори, нали? Проблем е увисналата, нездрава, посивяла, пожълтяла кожа. И аз в един момент започнах да си мисля какво трябва да направя, така че кожата ми да изглежда действително добре. Защото мимическите бръчки по-скоро издават емоциите, които имаш от живота, твоите радости, твоите скърби, твоята емоционалност, но повяхналата и пожълтяла кожа, тя издава нездравословен начин на живот. Тя издава забравена грижа за кожата. Дори не говорим само за кожата на лицето, говорим за кожата на цялото тяло, но в случая нашите продукти имат точно определени места, върху които действат от цялата кожа на тялото. Личният опит ми е в това, че аз имах един случай, в който бях в козметичен салон. Сложиха ми маска за хидратация на кожата на лицето и след 15 минути, когато се върна момичето да измие маската от лицето ми, значи тя възкликна: маската е изчезнала. И аз просто си казах: какво се случва? Значи кожата ми е изяла маската. Значи трябва да помисля с какво да нахраня кожата си отвън навътре. Която е толкова жадна. Жадна. Да, била е жадна. И така започнах в един момент да чета съставките в етикетите на най-скъпите продукти. Олия, кремове, маски, от цял свят. Каквото ми попадне, най-скъпото аз чета какво пише на етикетите. Какви естествени съставки има в тези етикети. И това беше период от една година, в която си създавах някаква база данни за проучване. Преди това въобще не знаех за какво става въпрос, не знаех какво ползвам. Важно ми беше рекламата. И така. Това е всъщност един много важен момент. Затова
леко те прекъсвам, защото наистина много от нас се влияят предимно и само от това, което виждат по реклами, било то в социалните мрежи или по телевизията, но не стигаме до там да се задълбочим и да видим какво всъщност има вътре в тези продукти. Да. Горе-долу лежим на лаврите на рекламата. А всъщност идеята е наистина да се образоваме, както ето ти си стартирала това търсене, точно с момент на образоване. Сядаш и наблягаш на идеята за натуралните, естествените съставки. Тоест, още от самото начало ти търсиш това. Натуралният начин точно така. Да подхраниш кожата си. Да. И всъщност създавах си база данни, която да изследвам, да проучвам. Четях много в този период. Няма да скрия, че и пари инвестирах. Много пари инвестирах за участие в форуми, за участие в срещи с производители на натурални съставки, за участие в срещи с производители на натурална козметика. Специално в Индия и в България съм се срещала и с дерматолози, и с лечители, които използват натурални съставки. Защо се обърнах и към Индия? Просто там имах приятели, връзки, които са в този бранш. Свързани хора с създаване на брандове, които са базирани точно на използването на съставките от природата и използване на рецепти от аюрведа, което много ме впечатли. Още повече, техните продукти, създадени на чисто натурална основа, са много адаптивни към кожата на европееца, защото ние като цяло произхождаме от един геном. Индоевропейския геном. Това аз съм го чувала, да. Да, и са много адаптивни техните олия от техните растения за кожата на европееца. Не случайно Индия е наречена перла в короната на Англия. Просто англичаните много преди нас, българите, са разбрали какви ползи може да има от богатствата на Индия. И аз най-накрая ги открих. И така, в един момент реших, че мога да събера всичките тези знания, всичките контакти, директно да почерпя информация от извора на аюрведа. И така се стигна до създаването на 2 олия от колекцията на Kama Yoga Skincare с изцяло натурални съставки. И всъщност те са предложени днес на българския пазар. Това е накратко историята. Със сигурност има още много детайли, които ще ни разкрие най-вероятно Деляна, но аз искам преди да продължим разговора, да ви покажем всъщност за какво става въпрос. Видяхте ги в самото начало, 2 олия, 2 перли на Kama Yoga Skincare. Едното е олиото за лице, а другото е за коса. И двете вършат страхотна работа и наистина чудеса. Който реши да ги изпробва, наистина ще остане изключително доволен. Но искам всъщност ето този уред да го дам на Деляна да го покаже и разкаже, защото за мен той е най-причудливото нещо, което предлага бранда и е единствен на пазара, който предлага нещо подобно. Да, Деляна, любимия ми масажен уред. Да, той има много интересна форма, но общо взето казва, че и в исторически план взаимстването на формите на най-работещите масажни уреди са взаимствани от символи, които показват някаква свързано с половете и също така свързаност с плодородието. Общо взето този уред е свързан с аюрведа културата и науката. Казват, че той е измислен преди 5000 години. И тогава са разбрали, че могат да го ползват за да се постига красота на кожата и здраве на кожата.
И това е един много обикновено изглеждащ уред за масаж. Той е направен от тиково дърво. Дърво, което е много здраво и е характерно за Азия и за Индия. И има метален купол, който пък купол представлява сплав от метикалай в определена пропорция. И това е така наречения каза метал. Каза метал известен още като метала на тибетските камбани. От същия метал са направени тибетските камбани. Това е един магически метал, срещу който нито една бактерия не остава резистентна. Той е в състояние да унищожи всякакви бактерии за дълго време. Като казвам, не остава резистентна, това означава, че примерно когато мажем някакви кремове антибактериални, през определен период ние трябва да ги сменяме, защото бактериите, срещу които се борим, те в един момент свикват с това, което прилагаме срещу тях, изграждат си защита и пак надделяват. Докато в този случай каза метала няма кой да го пребори. Значи това е най-силният антибактериален, най-силната антибактериална смес, сплав, която някога е създавана. Първоначално е използвано в домакинството. Правили са съдове и чаши, защото са разбрали, че по този начин се пречиства водата, пречиства се и храната от бактерии. Това е нещо като медните съдове и... Точно така. Сега, доколкото знам, има такъв пореден тренд. Да, точно така. Тук просто въпросът е да се постигне процента на смесване между мед и калай, за да стане точно канза метала. Това е най-интересното. Другото, което е интересно за тази сплав, е, че тя има алкални свойства и балансира киселинността на кожата. Тоест прави pH-то да е нормално. pH-то е много важно, за да се поддържа една здрава кожа, която да не остарява бързо и да не се провокира от всякакви вируси, бактерии, раздразнения. Това е много важно. Затова отново леко те спирам, защото имам чувство, че повечето хора сме чували за pH, но може би се интересуваме от това, когато имаме бебе и мислим за неговата кожа, но чисто за нашата кожа някакси не се говори много често за pH-то и какво можем да направим, за да го подобрим, за да всъщност ползваме продукти, които да ни спомагат за по-правилна кожна бариера или как точно? Да. Ти трябва да ми помогнеш като експерт. Ами аз това, което чета и това, което вече знам и от разговорите си с дерматолози, тъй като аз не съм дерматолог, но винаги консултирам нещата с дерматолози, знам, че когато е нарушена кожната бариера по някакъв начин, винаги има ефект върху кожата. Бързо остаряване, появата на бръчки, появата на комедони, появата на пъпки, появата на различни разразнения. Тоест, нашата цел трябва да е здрава кожна бариера, за да може да може кожата да е достатъчно здрава, за да пази органите, които са под нея, вътре в тялото ни. Така, когато имаме балансирана киселинност на кожата, това означава, че кожната бариера е здрава. Естествено, има и други неща, които влияят на кожната бариера да е здрава. Това е, например, маковото семе. Олиото от маково семе, което се намира в един от ключовите продукти в нашето олио за лице. Олиото от маково семе всъщност допринася за естественото насищане на церамиди в кожата. И от тук нататък имаме здрава кожна бариера, която се противопоставя на всякакви ефекти на външната, нездравословната външна среда. И това е само едно от 21 олия, които са в състава на ето това магическо олио. Да. Искам още нещо да кажем за състава на олиото. Канзаван, след малко отново ще го споменем, защото той е уред не само за
масаж на олиото за лице в лицето, но също е и уред за масаж на олиото за коса В скалпа. Да. И наистина върши чудеса, но все още за олиото за лице, как така 21 от най-скъпите луксозни олия в света са ето тук събрани? Как успя да ги намериш, как успя да ги съчетаеш и всъщност каква е силата на тези 21 олия? На какво се равнява? Тук, ако може да преминем към рутината, грижата за кожата като рутина. Магическата лампа на Аладин. Търкваше и Джина излиза отвътре и просто става чудо. Това се равнява. Ето това е страхотно определение. Отново го взимам. Записвам си. Да. Така е, да. 21 олия. Всъщност аз не съм ги измислила аз. Тази рецепта е аюрведа рецепта. Тя е предавана през годините, през поколения. Аз просто се докоснах до тази рецепта. Много малък кръг от хора имат възможността да видят, да прочитат тази рецепта. Да, много малък кръг от хора. Така че ние тук действително сме събрали чудото на аюрведа в тази малка бутилка, която е 30 мл, обаче съдържа 600 капки, които са достатъчни за 4-5 месеца ползване на олиото за лице, което е действително много икономична, но достатъчна опаковка, за да може да се постигне едно здравословно хранене на кожата с тези супер храни, които са събрани в тази бутилка. Значи тук имаме 21 олия, които действат на различните слоеве на кожата. Повърхностно, средно и по-дълбоко ниво. И те действат едновременно. Значи тук имаме хидратация, имаме естествена UV защита, имаме подхранване на кожата, имаме изсветляване на тена, имаме работа срещу пигментни петна, имаме антиакне действие. Просто много. 21 олия, които действат, пак казвам, изведнъж на различни слоеве на кожата. Идеята е с един продукт да може да работим пълноценно върху кожата, да я подхраним и да я оздравим. И точно това е нещо, което ние така следваме. Трите жени от Kama Yoga Skincare сме големи привърженици на скинимализма. Тоест с един продукт се постигат много ползи за кожата. Не е необходимо да слагаме там тоник, серум, крем, слънцезащита, да слагаме нещо, което ще прави glow ефекта, коректор, фондютен и така нататък. Хайлайт, руж, да. перли. Тук може, тук ружа може след това нещо. Руж може, спирала, червило, идеално. Но с това олио постигаш заздравяване, оздравяване на кожата, глоу ефект, стягане на контура, хидратация на кожата, абсолютно всичко, което ти е необходимо, за да можеш да излезеш на улицата е така, без всякакъв фондютен. Тоест, сега ти това, което каза, ако правилно разбираме, че имаме една мощна формула в ето тази бутилчица, която едва ли не е подходяща за всякаква кожа. Да. За жени и мъже на всякаква различна възраст. Тоест имаме едно унифициране на нуждите, защото просто сте се погрижили за всичко вътре в тази бутилчица. Да, точно така. Целта ни е здрава кожа. От тук нататък просто олията действат. Те не случайно са подбрани по този начин. Отделно, ако го вземеш всяко олио, то си има предназначението за какво да действа. Ако се прочитат за какво действа, използват се голяма част от тези олия, ние ги използваме и в хранителни добавки, които консумираме, и отделно в продукти, които използваме в ежедневието си, но така събрани в съответна пропорция по рецептата, те имат точната задача какво да правят.
да правят здрава кожа. Това е нашата цел. Така че от тук нататък дали ще се използва за дете, дали ще се използва за тинейджър, дали ще се използва за жена, която за първи път вижда, че започва да се получават финните линии по лице, така наречените в началото мимически бръчки, след това вече стават по-дълбоки бръчки. Тоест аз започвам в правилен момент. Ти започва и в правилен момент. Точно така. В момента, в който започва да се получават първите мимически бръчки, дерматолозите казват, че след 21-22 година започва намаляването на колагена и намаляването на подкожния, така наречения тургор, подкожния слой мазнинка. Всяка година намалява с определен процент и кожата започва да остарява. Така че здравата кожа иска обгрижване. Иска си обгрижване. Да затвърдим, това олио е буквално за всеки. Да. Ти току-що каза, че дори на малката си дъщеря на 2 години мога да го ползвам. Да, може да го ползваш. Доколкото знам, е абсолютно окей и за бременни жени. Да. За хора с чувствителна кожа. За хора страдащи от акне. От всякакви такива състояния, които по принцип изискват много по-сериозна грижа. Всъщност, ние ще покажем едно момиче, което е една жена, която е на 28 години, която дълги години страда от акне, има вече дори формирани белези от акнето, която след ползване на нашето олио за лице плюс кал за масажора, за месец и половина постигна невероятен резултат. Всъщност, олиото, което сме направили за лице е абсолютно адаптивно към кожата на българите, защото най-голям процент в това олио се съдържа шипковото олио. Шипковото олио е типично за България, произвежда се в България. Чували сме, знаем колко е полезно. Да, тук нататък в цялата формула идват всичките останали олия, които са внесени от Индия, защото просто там се произвеждат в тамошните маслобойни. Целият процес е проследим, сертифициран. Олията идват със сертификати. Допълнително тук се изследват в български лаборатории, минават през съответните органи на Министерство на здравеопазването, за да получат съответен номер и сертификат. Всяко едно олио допълнително се изследва да няма някакви вредни частици. Следи се европейския списък на забранените за ползване върху кожата съставки и съединения. От тук нататък, след като е сертифицирано в България, отива в Европейската комисия, в департамент, в който трябва да бъдат обявени всички козметични продукти, които излизат на пазара в Европа. Така че ние сме минали целият този етап и с двете олия, един етап от 2 години, в който имаме и тестване на 172 жени в момента, които са ползвали олиото за лице и олиото за коса. Аз съм 173-та. Да. Не, ти си в предишното число, но в момента може някой да купува и да ползва, да. Така, това е тестване. Много се очудват клиентите как действа, реално как действа. Другото, което се очудват е на аромат. Точно за аромата щях сега един ориенталски аромат. Който на мен лично много ми допада и така на хората, на които им давам да го помиришат, също много им допада. Всеки има различна реакция към него, на всеки му припомня нещо различно, но искам да спомена няколко от най-добрите попадения. Днес чух, може би, най-доброто наистина. На мен по принцип ме мирише на екзотика, на скъп индийски ресторант, на пазар в Мароко. Ето такива неща правя като асоциация. Но днес, Деляна, много ще хареса това. Чух най-добрата дефиниция до момента и тя беше, че за олиото за коса ставаше дума, но те и двете имат така доста подобен аромат. Олиото за коса
мирише на красива жена в бутиков спа. Добре, да. Това не случайно имат този аромат и такива усещания предизвикват, просто защото в олията ни се намират олия, които са в основата като аромати на най-скъпите парфюми в света. В нашите олия се съдържат олия, които са в основата на ароматите на най-скъпите парфюми в света. Не случайно провокират тези усещания, но има и още по-такива фрапиращи неща, нали, по отношение на ароматите. Това са аромати, които идват от изтока. Миришат на ориенталски парфюми. Първото усещане, миришат на масала, на подправки. Това са всъщност естествените аромати на тези олия. Ние не можем да ги предотвратим. Просто това са 20 и няколко олия, събрани в една малка бутилка. И първото, което се случва след като отвориш бутилката е този аромат да излезе навън. След това вече докосваш олиото до кожата си и то започва да прави магията там. Просто много са нивата на действие. Има хора, които в първи момент са стресирани от аромата, просто защото ние българите познаваме най-много 10-15 аромата от роза, Точно така. лавандула, мета, мащерка, Типичните. люляк и така, типичните. И изведнъж идват при нас едни аромати, които са от изтока и в първи момент е какво е това. Обаче имам и няколко още по-интересни попадения. Мисля, че и ти беше една от тези, но все повече клиентки ми пишат за това нещо. Когато си слагам олиото, мъжете искат да ме душат, да ми душат. Да, като слагам олиото за лице и като то започва да действа, моят приятел или моят съпруг искат да стоят около мен и все повече така да душат какво се случва, нали, този аромат, искат още и още да го душат. Според мен това е защото има някои от олията действително се намират като основа за най-скъпите парфюми и действат, може би, като Нещо Да, има този момент, но просто така действат тези олия. Те са измислени, те са изнамерени много отдавна и пак казвам, те се използват за различни неща за оздравяване на тялото и на душата. Това е аюрведа. Всъщност пак да повторим, че всичко идва от Индия, от аюрведа. За олиото за коса. Няма да кажа си за него, да. Олиото за коса. За коса и скалп. Това е много важно. Нашата идея е да действа на кожата и затова то действа преди всичко на скалпа, на кожата на главата, за да я направи здрава и след това вече да се радваме на здрава, гъста, хидратирана коса. Тоест, ето пак да оборим един мит, който е доста често срещан, че трябва да се грижим за косата си от средата на косата надолу. А всъщност всичко тръгва, разбира се, отново от кожата. Да. Отново това всъщност е грижа за кожата, точно, но на главата. Да, абсолютно. И не трябва да забравяме, че всъщност кожата не свършва само с тази част тук. Кожата е от тук надолу. И просто трябва да се полагат усилия за цялата кожа, за да може тя да ни е благодарна. Много е важно кожата да не бъде раздразнена, да не страда тя, защото когато страда кожата, страдат и вътрешните органи. И това е неизбежно, доказано е. Забравяме като че кожата наистина е най-големия орган. Човешкото тяло. Да. Най-обширния. И тя също се храни. Господи, тя също се храни. И като говорим за хранене, знам със сигурност, че ти в търсенето на най-добрите формули си преминала и през това да изчистиш, може би, диетата си, да започнеш да се храниш здравословно. Все пак говорим за аюрведа и рецепти. Това доколко влияе, със сигурност влияе, но теб какво те провокира да се замислиш и не само за храненето отвътре? Навярно усещаш къде отивам. Искам ти да ми кажеш за това мото на Кама йога, откъде дойде за нахранването на кожата.
Защото обикновено първо чуваме за изчисти диетата, което със сигурност е важно. Да, важно е. Важно е, затова си има специалисти, които казват, че трябва да се пият повече течности, да се храним с здравословна храна, да избягваме ГМО храните, да избягваме фастфуд. Така и по този начин всъщност се постига един баланс и здравословна диета. Много е важно, нали, движението, много е важен съня, много е важно избягването на алкохола, на цигарите. Всички тези неща те дават в един момент на по-късна, по-зряла възраст, те просто дават своето отражение. Неизбежно дават своето отражение. Но сега специално за нашето мото да нахраним кожата отвън навътре, да, тук вече се включваме ние, като по никакъв начин не изместваме йога инструкторите, диетолозите, фейс йога инструкторите. Напротив, ние просто им помагаме те много по-добре да прилагат своето учение и да се постигат още по-добри резултати, когато човек е тръгнал в тази посока. Просто да пречисти духа и тялото, както се казва. Да, и всъщност ние предлагаме едни супер храни за кожата. Отвън навътре. Това е когато те съчетаят и с един здравословен масаж, с едни добри уреди за масаж, когато се съчетаят и с всички други неща, които предлагат нали, лекари, стремящи се да се постигне такова балансираност, здраве на организма отвътре навън. И когато двете неща се съберат, тогава има действително много добър резултат. То не трябва да е нещо като фикс идея, нали, някаква мания такава. Просто в един момент човек, ако иска да кожата му да изглежда добре, просто трябва да се грижи за нея. Това е. Излагането на слънце също много действа зле на кожата. Тези солариуми, примерно, които то реално да се замислям, вече всичко ни действа. Климатичните условия, замърсяванията навънка, коли, трафик, всичко реално действа и аз поне така си го представям, че това е един вид кожна бариера, която трябва да е здрава. И олиото реално защитава малко, като маска си го представям. Не, то не стои на повърхността. Това му е интересно. Ние не слагаме подобно на слънцезащитите. Така, ние не слагаме нищо отгоре. Това, което слагаме, то прониква мигновено надолу. Започва да действа малко по малко и да оздравява кожата. Нищо не стои на повърхността. Те не случайно тези олия са събрани по такъв начин, че всяко от тях в един момент да действа на различните слоеве на кожата и си върши своята работа. Това е идеята на всичкото в тези бутилки. И нещо, което си бях записала да споменем, но за момента пропуснахме, а именно, 21 олия има в състава на луксозното олио за лице. 20 броя олия има в състава на луксозното олио за коса и скалп. И сега всяко си има отделна функция. И сега като казваме отделна функция, дори това да подхраним кожата с витамин С. Нарочно споменавам витамин С, защото сега е много модерно. Чуваме за всякакви серуми с витамин С за озаряване. Това е вътре. Това олио има витамин С, то спомага за озаряване. Ти спомена също за слънцезащитата. Тъй като има олио, което всъщност има фактор включен в самото олио натурално, това олио всъщност спомага и за това натурално. Така че реално наистина стигаме до това, което ти спомена, скин минимализъм, че не ти трябват всички останали продукти, които по принцип имаме чувството, че трябва да купим и че трябва да използваме върху кожата, а всъщност колкото по-малко излиза, че е по-добре. Да, има такъв световен тренд и той започна в някъде през 2023
less is more. Това е тренд. Като говорим за тренд, да кажа нещо, което така ми е много любимо като фраза. Искам да го кажа сега тук. Кога купуваме козметика, специално грижа за кожата. Когато има 3 вида клиенти, 3 вида, едните купуват обикновено, защото е трендово. Това е тренд и започваме да го купуваме. Ясно, всички го правим това. Дори и аз включително. Нещо, което е тренд. Искам, любопитно ми е да го видя сега. Пак имам такива моменти, в когато не действа и направо го хвърлям. Няма смисъл какво да го бавя. Дали, но ми е любопитно да видя какво е това, защото искам да съм в крак с нещата. Втората причина, по която купуваме грижа за кожата, е за красота. Това са всички онези хора, които обгрижват кожата си. Те са вече много навътре в момента на информиране на това. Информирани са на 100% за това, което ползват за кожата си и са много прецизни в грижа за кожата си. Пак казвам, те обгрижват. Търсят най-правилното. И третия вид хора, третия тип клиенти, които купуват грижа за кожата, това са хора, които вече нуждата ги е принудила. Тоест, появило се акнето, и то опорито. Появили са се бръчките и те стават все по-дълбоки. Кожата започва да увисва, действа гравитацията и такива неща, нали? Вече в паника започваш да търсиш изцелението. Да. Така че аз просто искам ние да създадеме една култура в българката, да чете етикетите на продуктите, да загрижа за кожата и да търси натуралните съставки. Колкото повече натурални съставки, колкото по-малко такива неща, които ти е трудно да произнесеш, толкова по-добре. Аз, примерно, нещо като тръгна да го чета и ми има някакви ацити, не мога го изчета, не го знам. Въобще не го купувам. Колкото по-трудно ти е да го прочетеш, толкова по-очевадно е, че не трябва да го слагаш и да го слагаш върху кожата. Това е една максима. Щом не можеш да го произведеш, щом не можеш да го произнесеш, не го слагаш и върху кожата си. Аз знам и за ваша друга максима, че ако не става за ядене, не го слагаме. Да. Нали? Всяко една от нашите олия може да се консумира. Може вътрешно да се прилага, то се прилага в рецепти не само аюрведа. И най-световни марки за добавки, хранителни добавки, ползват тези олия за вътрешно третиране. Така че всяко от нашите олия, което е вътре в тези продукти, става за ядене. Сега, случва ми се олиото за лице да ми влезе в устата и горчи, но съм сигурна, че няма да се отробва. Нали? Просто... Виж сега, той дафиновия лист в манджата. Да. Но... Така е. Придава страхотен вкус. Да. Ето този малък курет, но изключително мощен. Разкажи ми за Гоа Шрум. Или тази малка гъбка. Малката гъбка, която идва, тя си идва и с една турбичка за съхранение. Беше. Така. Това е четвъртия продукт от серията, която ние предлагаме. Те не са много продукти, обаче са подбрани много прецизно, пак казвам, така че да допълнят грижа за кожата. Това е новата гуаша. Всъщност, новата гуаша в 3 различни варианта на камъни. Това е тигровото око, нали? Това е тигровото око, имаме далматински аспис, имаме и калцит. Тези 3 камъка са описани като едни от най-добре действащите върху кожата камъни. Те не случайно са избрани. Формата е избрана за да е интересна, иновативна, да се побира в всяка козметична чантичка. Може да го носиш навсякъде с тебе, този Гоа Шрум. И всъщност гуаша, директен превод от китайски, тъй като гуашата идва от традиционната китайска медицина. Защото до момента говорихме за аюрведа. Сега малко включваме и най-доброто от традиционната китайска медицина.
В директен превод глаша означава остъргване. Идеята е с този масаж, който се прави, да се изтласкат токсините от центъра на лицето към лимфния поток и да по този начин да излязат от организма с отделителната система. Също така се прави масаж на мускулите, намалява се съдържанието на вода в лицето, пухналостта, да. Някои жени имат тази особеност да задържат вода в лицето. Също така масажирането с тези продукти много помага да се усвояват всякакви други продукти, които слагаме за грижа за кожата. Дали са кремове, олия, серуми. Просто масажните уреди помагат продуктите да влизат по-навътре в кожата и да действат по-ефективно. Освен това, че правят този лимфен дренаж. Нали? Намаляват, въобще оздравяват, правят една свежа кожа. Оздравяват кожата като цяло. Тоест можем да нанасяме олията с пръсти, но е препоръчително да бъдат с или това, или с калзава. Да, или с калзата. Пак казвам, това камъка да покажем. На мен ми е любим продукт, просто това е едно малко чудо. И така, между прочим, този уред специално се прави в малки частни индийски фирми. Семейен бизнес е, който се предава от поколение на поколение. Това си е занаятчийство и не всеки може да го прави. Значи там си има една тайна колко да се слага в тази смес отгоре, как да се издялпва дръжката, как да се намества купола, за да е здраво всичко това нещо. Просто това си е занаят. И ние всъщност поощряваме този занаят на занаятчиите в Индия. Този казавант е номер 1 в последните 2 години в САЩ. Номер 1. Тоест ние пак сме след американците. Да. Но благодарим, Диляна. Тук. Да. Отново само да подчертаем. Това е уред без електричество, без батерии. Да. Остава с теб за цял живот. Така че ако някой случайно има съображения за цената, защото знам, че това доста често изкача като някакво, все пак, нещо, което ни спира, може би. Да. Цената, поне аз така я определям като на една стандартна четка за почистване на лице. Да. Знаеш от тези с електричеството или с батериите. Има и по-скъпи, има и по-евтини. Точно така. Но една, нали, съвсем нормална, стандартна. Да. А това нещо не изисква нито батерии, нито електричество. Можеш да го носиш навсякъде и е буквално с теб. Цял живот може да се използва от всеки член на семейството. Сега, за използването от всеки член от семейството, както глашата, ето сега ще ме така и калзата. Сега, това са уреди, които са направени, уреди за масаж, които са направени от естествени продукти, взети от природата. Това е камък. То просто е издялкано е така. Това е камък тигрово око, после имаме далматински аспис, после имаме калцит, взето едно парче камък и издялкано във формата на тази гъба. Но това е естествено дошло от природата. То както поема енергията, то както предава енергията от себе си към нас, така и поема нашата енергия. Така че е добре да си индивидуален уред. Също важи и за калзата. Нали, добре е този уред, може да го използват и други членове на семейството, разбира се, но аз специално препоръчвам, защото тук има едно предаване на енергията, която този уред просто запазва твоята енергия, свиква със своята енергия, започва да действа по-пълноценно, когато си е твой индивидуален уред. Има доста вярно в това нещо, че енергията е важна. Около нас непрекъснато има енергия. Положителната енергия е добре да се запазва. Има нещо вярно в енергията. Много неща са писани. Но аз специално вярвам за това. Камъка и метала, по какъв начин те запазват и придават енергията.
Така че важно е да бъде индивидуално, според мен. Реално всички сме чували как като си купиш камък, трябва да го измиеш и да го заредиш с твоята ръка, да заредиш твоята енергия, така че и аз вярвам в това нещо. Вече няма да си давам гуаш рума на съпруга. Всеки ще си има отдел. Това е извода. Още малко за цената на продуктите. Особено сега искам да се фокусираме върху олията. Защото те са луксозен продукт за българския пазар. Нека си го кажем откровено. Но какво всъщност е луксът? И аз си мисля, че това, което Кама Йога иска да внесе и да покаже, че луксът наистина е за всеки, който държи на себе си и иска да се грижи за кожата си. Защото ако разбием цената, ти в началото спомена, че тук има 600 капчици. Да. Предполагам, че и тук има горе-долу. Не горе-долу и толкова. В зависимост от това колко се използва. Една нормална употреба ти каза 4-5 месеца. Да речем, че аз използвайки го с съпруга си, може би 2 максимум. Но реално, ако разбием цената, ще излезе колкото най-вероятно няколко нормални продукта, грижа за кожата, които така или иначе рутинно купуваме всеки месец. Същото важи и за това за косата. Буквално се замислих днес как купуваме шампуан, балсам, маска за коса, спрей за след това, понякога кристали, термосе. Всичко това, ако го съберем, със сигурност ще излезе много повече от ето това съкровище. Когато имаме здрава кожа на скалпа, така от тук нататък вече започва да имаме по-гъста коса, по-плътна коса, по-хидратирана коса и е много по-лесна грижата за косата. Когато имаме здрава кожа на скалпа, изведнъж грижата за косата става по-лесна. Тук въобще не елиминираме в този случай шампуаните и маските, обаче пак един тренд, който е вече много актуален за 2024, скалпа. Кожата на главата. Здрава кожа на главата. Това е тренда за 2024 година. Има какви ли не скраб за това да се направи кожата на главата чиста, защото когато скалпа е чист и премахнати с всякакви бактерии оттам, тогава вече и фоликулите, нали, са здрави, стабилни. От тук нататък расте гладък, здрав, косъм, дори започва да расте и повече коса. Просто това е за което ние се грижим. Не заставаме на пътя на никакви производители на шампуани и балсами, само че косата е от тук надолу, а пък скалпа е малко по-в началото. То е самото начало. Кожата и в слоевете на кожата се намират и зародишите на косата, фоликулите, така че ние действаме на това ниво. И на по-дълбоко ниво, там където започва да расте косата, там където започва да излиза тя на повърхността, там нещата да са здрави. И сега всъщност ще спомена и за моята лична история пък с това масло, защото когато с теб се запознахме, аз ти казах, че имам проблем всъщност точно на скалпа на главата и се надявам искрено това, което ми казваш да е вярно и това масло да ми помогне. Сигурна съм, че доста от майките скоро родили или в предишните 1-2 години са се сблъсквали с този проблем и кожата на главата става доста суха, появяват се места, на които наистина има така като пачове, които е прекалено сухо и наистина нищо не помага. Казвам го, защото наистина съм била там, всякакви масла, зехтин, какво ли не съм мазала и ето в този момент се сещам как и аз и други приятелки се обръщахме към скъпа козметика, мислейки си, че скъп шампуан ще помогне и ще хидратира, заздрави, нещо ще се случи. 2 години нищо не се случваше до момента, в който Диляна ни ми изпрати ето това нещо и каза пробвай.
след точно 2 нанасения, наистина, двете с нея чукаме на дърво, като го кажа. След 2 нанасения, чувството е наистина страхотно, няма сухи места по главата ми и не знам какво мислиш, но мисля, че е по-дълга, по-гъста. И аз съм изключително доволна и изключително благодарна всъщност, че така бързо реагира и ми го прати и сега смело мога да кажа, че и това нещо съм го изпробвала и вече не мисля нито за шампуани, нито за нищо, ако случайно имам някакъв проблем, който изкочи с скалпа на главата. Така че шампуана си го запазете какъвто е, но ако имате някакъв проблем, това е решението. Ето това масло. С кожата на главата много е добро. Аз всеки път се очудвам. Значи като знам какви са продуктите, заставам с лицето си и с личния си опит зад продуктите. Знам, че са вълшебни, знам, че правят чудеса. Обаче всеки път като клиент се обади и ми каже страхотни са, ето и ми изпратят снимки, кажат това са резултатите. Нали? И аз се очудвам, вярно действат. Страхотно бе това. Аюрведа действително са го измислили много добре. И направо. И аз се очудвам, действително, макар че знам, тук няма в тези олия, няма капка вода, няма никакви изкуствени стабилизатори, отцветители или парфюми. Всичко е 100% натурално. Просто е събрано в бутилките, затворено е и чака да се използва. И това, че няма никаква вода, реално означава, че е изключително наситено. Както ти каза, бутилката на Аладин. Точно да, лампата на Аладин, точно така. Много изкача магия. Много малко са продуктите на българския пазар, които са с безводни формули и това е едно от тях. Диляна, можем да си говорим с теб още много и ще продължим да си говорим, но мисля, че за нашите зрители това е едно хубаво начало, в което разбрахме повече за теб, за твоите пътешествия до изтока и какво, слава Богу, си избрала да донесеш със себе си и да го бутилираш. За да можем вече и ние, така щастливи и доволни, да черпим и да виждаме резултати, които да ни карат да се чувстваме все по-добре и по-красиви. А за една жена, а и мъже, знаем, че и за вас това е от изключително значение за всичко в живота. Чувстваме ли се добре в кожата си и в кожата си? Да. Може да си гледаме децата по-добре, да си гледаме мъжете по-добре и жените, да работим по-добре. Оттам стартира всичко от една здрава кожа. Така че с това си мисля да приключим. Ще намерите под видеото линкове към сайта ни, към текущи промоции. Да. Също така Инстаграм профила, който там сме доста активни. Точно така. Там също ще намерите и много доволни клиенти и техните случаи. Защото това е много важно да видите, че наистина най-различни случаи, казуси, олията помагат и съм убедена, че ще се препознаете поне в някои от тези случаи. Или, както казахме с Диляна, по-добре по-отрано да започнем да се грижим, да обгрижваме кожата си и да не стигаме до моменти, в които в паника търсим решение, а той е с нас през целия път. Благодаря ти, Диляна, за този разговор. За мен беше удоволствие да си говоря с теб, а вие погрижете се за кожата си, защото и тя, и вие го заслужавате. И я нахранете отвън навътре. Чао! Чао!